Здравейте с четвъртата част от официалното видео ръководство за работа с металотърсачът Nocta Macro Simplex Plus. Това е с софтуер 2.78. Самото начало трябва да ви кажа, че Simplex Plus може да прави грунт баланс или да отстройва минералите в земята по два начина. Единият е автоматичен метод, другия е ръчен. Тоест позволява търсача да манипулира нивото на грунт баланса. Това е много важна екстра и почти не се среща при апаратите от по-низкия ценови клас. Важна екстра е за колегите, които търсят самородно злато или по-напредналите, които търсят по-дълбоки и по-малки сигнали. За сега обаче няма да объркваме начинаещите с такава информация. Нека да започнем конкретно. Искам да кажа на начинаещите, че първите три програми, които може да избирате с плюса и минуса, именно програмата поле, парк 1 и парк 2, производителят е предвидил да могат да работят, що годе, нормално и без да правите грунт баланс. Но вижте, моят съвет е да правите този поне автоматичния грунт баланс, който ще ви покажа след малко. Той без това се прави доста лесно. По този начин апарата ще успее да елиминира минералите, които се намират в земята, и апарата ще бъде просто по-акуратен, ще бъде по-точен. И доколкото е възможно при определени почви, ще бъде с по-надежда дискриминация. Искам да обърна внимание също така и на програмата All Metal, най-дясната програма. Програмата All Metal, без да се направи грунт баланс, няма да може да работи. Там дори ще трябва да бъдат контролирани звуковия прак и чувствителността на апарата. Щом говорим за чувствителност и грунт баланс, ви съветвам да не стартирате с максималната чувствителност, а напротив да намалите примерно две стойности, да изберете едно чисто място и да направите грунт баланса по начин, който ще ви покажа. Пак отварям една скоба. Искам да обърнете внимание и на програмата Beach. Това всъщност е четвъртата програма. При останалите три програми обхвата на грунт баланса на фазата на земята е малко урязан. На начинаещите това нищо не говори, но на средно и по-напредналите ще разберат за какво става дума. А именно при тези четири програми, без Beach, а именно All Metal, Park 1, Park 2 и Field, диапазона за отстройване на земята е ограничен от 20 до 99,9, докато при програмата Beach този диапазон е разширен от 0 до 99,9. Това означава, че при някои високопроводими почви, алкални почви, при работа в солена вода, при работа в сладка вода и при някои силни минерализации, няма да имате друг избор, освен да използвате програмата Beach и нейните възможности за отстройване на земята. Тогава е възможно апарата да не може да направи автоматичния грунт баланс, който сега ще ви покажа, а да се наложи това да го направите ръчно. Каква е процедурата? Избираме си примерно програмата за начинаещите, ви препоръчвам програмата Park 2, намалявате две стойности от чувствителността и с това копче слизате в настройките на втората иконка, тази иконка с тази сонда. Тук ще направим грунт баланса. Ето, натискаме това копче и напомпваме, след което ще видите едно число, което всъщност е фазата на земята. Видите ли такова число, което е по-голямо от 80 и е придружено с няколко квадратчета на този показател, а именно за съдържанието на железен оксид, да знаете, че минерализацията е доста висока на мястото, където търсите, и може да очаквате объркване на апарата. Цветните да ги дава черни, черните съответно цветни. Но нека сега да го приложиме на действие. Вземаме апарата, намираме що годе чисто място. Съветвам ви това да не е в градината, защото в градината няма чисто място. Отиваме с това копче на грунт баланс, натискаме и напомпваме. Ето вашия грунт баланс 61, след което натискаме копчето за нагоре и излизаме в менюто. Готово! Нашия грунт баланс днес ще е готов. Обърнете внимание отново на този показател. Нека да видим тук каква е минерализацията. Общо взето тук е доста ниска.
А, със зора едно квадратче се появи. Това означава, че доста, ето виждате тук една дръска на екрана, само едно квадратче. Много малка минерализация. Видите ли повече от едно, две, три квадратчета и фаза, за която ви казах преди малко, нали, видите ли по-големи стойности, да знаете, че е възможно да се обърква апарат. Нека да дойде бе в онези случаи, които, примерно на мокрия плаж, не може да направим грунт баланс. Тогава ще се наложи не по този начин да правим грунт баланса, а ще се наложи да го направим ръчно. Как става това? Ето програмата Beach, както казахме преди малко. Тук ще имаме обхват на фазата от 0 до 99,9, т.е. ще успеем да настроиме апарата и към онези почви, които са силно проводими и алкални, каквито са мокрите морски пясъци. И работата под вода съответно, особено в морска вода. Тогава, когато отидем на грунт, може да направим следната процедура с минуса, да започнем да нагласяме земята. Ето виждате, ние дойдохме до много ниска стоеност. Тук вече с това движение на конкретното място ще успеем да направим настройката на апарат. Общо взето показанията на фазата какво говорят? Ами, на напрегналите говорят много, но сега нека да обобщиме. Ако виждате фаза, нали, число, което от 0 до 25 фазата, отново обръщам внимание на начинаещите, ето това число, което го манипулирахме, от 0 до 25 това са обикновено влажна, солена, алкална почва. Видите ли стойности над 25 до 50? Това са влажни, солени, обаче и с сухи пясъци отгоре. Виждате ли стойности по-големи, вече от 50-70? Това е стандартната почва от 70 до 90 и към 90 нагоре. Това е вече доста минерализирана почва. Сега, с новите кръпки в софтуера, те добавиха една възможност. Ако отидете на грунт, ако много е нервен апарата, да отидете ръчно и да направите грунт баланс, който е на 90, а именно от 90,1, много бързо минахме, от 90,1, 90,1 до 91, апарата може да почнете да го успокоявате, но производителя обръща внимание, че в тези ситуации ще загубите чувствителност на металите с високо ID. Това са сребро, бронз, така че тази техника трябва да се внимава с нея. Това е относно направата на грунт баланс. Виждате, че нищо особено не е и може да го правите във всеки един момент. Чао за сега и успех!